Renault Austral E-Tech Full Hybrid също направи своята официална премиера в Париж. Автомобилът, построен върху новата платформа Common Model Family CD, има хибриден агрегат, съставен от 3-цилиндров 1,2 литров бензинов турбомотор и електромотор с обща мощност 200 конски сили. Интелигентната многорежимна скорост на кутия предлага 15 комбинации на движение, две от които са 100% електрически. Средният разход на гориво на Renault Austral E-Tech Full Hybrid е 4,6 на 100.